Здравейте! Ще извинявате, ако нещо не е наред с клипа. Все пак не съм инфлуенсър, не мисля да ставам. Сега покажаме принципа на навиване на додекаграмна звездна мотка. Как се прави, стигнахме и до този момент. Ето тук имаме ринг, така се каже. И се започва. Идеята е, сега е прекарана жицата, медната тел. Не знам дали се вижда хубаво, но медна тел се използва. Е прокарана към мене. Тук отброяваме като в предния клип 1, 2, 3, 4 и на петото прокарваме от другата страна. Направил съм си предварително каналчета с ножовка, за да мога да такова, за да може да се задържа тънта. И така. 5. И пак броим. 1, 2, 3, 4 и на петото трябва да направим. Той е дошъл тук, само че го прекарваме от другата страна. Веднъж от едната, веднъж от другата. Всеки път така и продължавате. 5. Да им само 1, 2, 3, 4, 5, да. После пак отброяваме. 1, 2, 3, 4, 5. Това, което е дошло от тук, ще дойде от там. И така продължаваме. Докато не се получи това, което сме начертали, по принцип е показано. Общо взето добре се получава. Като го направим, вече ще покажем и принципа на тази намотка какъв е точно. И така, това е за момента. Действаме.